Любовта. Послание на апостол Павел до Коринтяни, 13 глава. От дългата и неправилна употреба на думата любов, тя е загубила своята първоначална магическа сила, а заедно с това и своя дълбок смисъл. Ако една дума загуби своя смисъл, тя минава в фазата на упадък. Да вземем едно сравнение. Ако в стомаха на човека попадне храна, която действа дисхармонично, получава се мъчно храносмилане. Такова неприятно състояние изпитва човек, когато в него попадне някакво несъответстващо и дисхармонично желание. В областта на чувствата то произвежда такъв ефект, какъвто е ефектът в стомаха от лошата храна. Любовта хората разбират по най-различен начин. Ако дадете някому една ябълка и чакате да чуете мнението му за нея, ще видите, че един се възхищава от нейните багри, друг от миризмата й, а трети от вкуса. Начинът, по който живеем и реагираме на това, което става около нас, дава точна илюстрация за нашия вътрешен живот. Не е важно това, което приказваме, а това, което вършим. Ученикът се познава в училището, работникът в работилницата. Войникът на бойното поле е свещеникът по това, което върши в църквата и сред своите пасоми. Въпросът за любовта, който сега разглеждаме, е един от най-големите, макар и привидно лесен въпрос. Любовта е основа на всички учения, религии, философски системи. От различни хора в зависимост от техния духовен ръст, тя се разбира различно. Детето, което няма зъби, се храни с млечна храна. След някой и друг месец му се дава кашица и чак когато израснат зъбите му, твърда храна. Така е и с разбирането на думата любов. За да се дойде до истинския смисъл, трябва да чакаме оная възраст, когато ще бъдем готови да приемем твърдата храна. Човек има 32 зъба и числото 32 показва зрялата възраст. Той е възрастта на Христа, който напусна земята в 33-та си година. Апостол Павел като философ и най-дълбок диалектик изучава любовта, като я сравнява с противоположностите й. Той търси отличителните белези и ония, които отричат нейната същност. Едно от качествата на любовта апостолът сравнява с красноречието. Хората винаги и особено в нашата съвременност обичат да ораторстват. За тях Павел казва: ако притежавам всичкото красноречие, дори и това на ангелите, а нямам любов, нищо не съм. Отношението тук е такова, каквото е отношението на човека, познал същината на ябълката само с поглед. Дори и пророчество, ясновидение и гадателство да притежава човек в съвършен вид, ако няма любов, нищо не е. Нищо не е постигнал оня, който притежава знания, с които дори и планината може да премести, ако това става без любов. Ако раздам всичкия си имот за прехрана на сиромасите, казва апостолът Христов, и ако предам тялото си на изгаряне и нямам любов, нищо не се ползвам. Като най-важно качество на любовта, той сочи дълготърпението. Който има търпение, постига всичко. Човек с търпение е като кораб с котва, а той е без търпение, като ладия, която се люшка по каприза на вълните. Необозримо е Божието величие. С разума не можем да го обгърнем, но най-правилната мярка за него е дълготърпението, което той проявява към нас. Търпението е качество, което човек трябва непременно да придобие. Без него той не е стъпил върху пътя на ученичеството. Любовта може да ти се даде даром, но търпението трябва сам да придобиеш. Един от методите за придобиване на това ценно качество е страданието. Защо майката търпи всичко от своето дете? Защото и при явните негови слабости тя вижда, че то ще стане някога способен човек. Търпеливият е умен
и предвижда бъдещето. За бъдещето може да говори уверено само такъв човек, който е усвоил вече великото качество на търпението. Търпението на майката произлиза от това, че тя има любов към своето дете. Ето защо може да твърдим, че търпението е най-великото качество на любовта. Ние разглеждаме любовта в най-широк смисъл. Ние не считаме, че любовта е само някакво усещане или приятно разположение на сърцето. Този, който ти е сторил зло, някога ти прави голяма услуга. Понякога камъкът, който хвърлят подир тебе, съдържа в себе си скъпоценен кристал. Разчупи го и ти ще намериш този кристал. Молете се на Бога да разберете търпението, защото то е по-ценно от ония знания, които трупате, без да ги използвате и които носите като чувал на гърба си. Любовта не завижда, казва апостол Павел. Изпитайте себе си. Ако имате завист, нямате любов. Знае се, че е трудно завистта и гордостта да не посетят някога вашето сърце. Те ще дойдат като гости. За това гостуване няма да ви съдят, но се постарайте да не правите приятелство с тях. Не се хващайте ръка за ръка с завистта и не бичувайте никого, защото зло, с което се сдружавате, ще ви причини страдания. Търпение и благосклонност. Само когато човек придобие тия две качества, ще научи историята на своя живот и причината, поради която е дошъл на земята. Не е важно дали сте последователи на тоя или оня, на това или друго учение. Пътят е един и Христос го казва. Аз съм пътят. Това е Словото на Христа, просто, кратко, категорично. Опитайте го. Той е като чист пшеничен хляб, от който не се поврежда организмът. Нахранете се с този хляб и не питайте за веществата, от които е съставен. Това е хлябът живот. И за любовта е така. И за нея хората питат, какво е това любов, от какви елементи се състои. Ако питате Той, който ви люби, той ще турне любовта в торбата си и ще си отиде. Така си отива и оня, който ви предлага чистия пшеничен хляб, а вие го разпитвате за състава и елементите, от които той е направен. Любовта е храна на живота. Без нея не може да се постигне нещо. Тя при това е велика сила. Употребиш ли тази сила неправилно, ще получиш разрушение. Любовта не бива да се ограничава и да се заключва в себичния живот. Тогава тя разрушава стените на себелюбието и излиза навън. Ако хората познаваха тия закони, ако можеха да бъдат в хармония с любовта, всичко в живота им щеше да бъде добре. Хората казват така. Щом Бог е любов, той не трябва да наказва. Наистина Бог е любов, благост и милост. Но същевременно той е взискателен към тези, които учи. Щом види, че неговите деца са неразумни, нетърпеливи и неблагосклонни, той ги натоварва все повече и повече, докато страданията не пробудят в душите им търпението и благосклонността. Бог е дал на човека много блага, но човекът не ги е използвал. Обърнете погледа си към самите вас и вие ще намерите истинския път в това, което Бог е вложил в вас. Научете се да бъдете благодарни, защото смисълът на живота не е в многото, а в онова, което можем да използваме в даден момент за нашето развитие. Опитайте да приложите в живота си на дело тази глава от посланието на апостол Павел. Нашето училище е градина, а не разсадник. Църквата е място за покаяние, за повдигане на душата към Бога, а училището, в което се изучава божественото знание, трябва да стане място за общуване с Бога. Това училище е градина, в която се насаждат само полезни цветя. Ако някои от учениците не са доволни, че Бог не им е дал достатъчно блага, причината е, че те в миналото заедно със своите деди и прадеди, вместо да работят на Божията нива, са се занимавали с вкуса на забраненото дърво. Те са правили опити
които са коствали целия им духовен капитал. Време е да се спре с тия опити. Не бягайте от училище, защото онзи, който иска да приеме една по-висока степен и да се издигне до нивото на напредналите и светещи души, непременно трябва да завърши това училище на земята с зрелостен изпит. Непослушните ученици, които бягат от училище, Господ праща да трошат камъни, да карат коне, да правят пътища, а на послушните дава съответни знания. Пътят на съвършенството е тесен път. По него се върви трудно, но той е единственият истински път. Вървете по него и ще познаете Божествената любов. Не оная любов, която хората са извратили, обезсолили. Не е любовта на илюзиите и сенките на живота, а любовта, която сама дава живот. Ако хората знаеха какво неоценимо богатство се крие у нея, тази планета щеше да изглежда съвсем иначе. За да се достигне до този велик животодателен извор, необходимо е да се мине през търпението. Чрез търпението ще стигнете до истината за любовта. Не слушайте хорските съвети. Може някой от тях да ви дават поука, но най-важно е да слушате онзи съвет, който Бог е вложил във вашата съвест. Ще слушате съветите на ония люде, думите на които са в съгласие с това, което Господ казва вътре във вас. Ако това, което чувате, не е в съгласие с тихия глас на Бога, не го следвайте. Всеки, който слуша Господа, е свободен, а оня, който не го слуша и приема другите съвети, става роб както на себе си, така и на хората. Често хората говорят за спасение, но забравят, че спасението ще стане чрез приковаване на кръста. Тези, които се боят от страдание, не ги искаме в нашето училище. Истинските ученици благодарят на Бога за страданията, които имат. Ако Христос не беше носил трънения венец, ако не беше прикован на кръста, как щеше да прояви своята любов? Бихте ли го обичали, ако живееше като цар и победител? Вие го обичате, защото беше прикован заради нашето спасение. Следвайте Христа, бъдете герои. Щом Христос не се отказа от своя кръст, и ние да не се отказваме от нашия. Боите се от страданията, а не знаете, че когато страдате, вие сте по-близо до Бога. Страданието показва, че вече сте в процеса на спасение. Каже ли ви някой, аз не познавам, що е страдание? Знайте, че той е още зелен. Приятно е това зеленото. Но щом почне да зрее, неминуемо ще дойдат и страданията. И когато някога цял народ е подложен на страдания, това показва, че Господ се занимава с него. Нас ни разпнаха, казват някои народи. Благодарете за това, защото тогава сте по-близо до мен, отговаря Господ. Да станем последователи на Христа. А какво ще кажат другите за нас, няма никакво значение. Да бъдем дълготърпеливи и благосклонни. Да изпълним дълга си като хора пред Бога с чисти мисли, желания и постъпки. Останалото е второстепенно. Да не се спъваме в този велик път, по който трябва да вървим смело и без страх, като в същото време насърчаваме всички уния, които вървят и воюват заедно с нас.